И здравейте от тук, аз съм Overgaming BG и това е Minecraft мултиплеер сервер Nethercraft епизод 3. В този епизод, първо да започнем, направих си честрум. Не е нещо особено тук в началото, малко пренатрупвано стана, не знам, мен си ме кефи. Така, влизаме тук и ето го честрума. След това, яйца. Опа. И тук ще ми е лабораторията, но още не съм събрал бройлинг стантове. Там стантове, балю майката, не знам как се казва. В този епизод мисля малко да подредя айтъмите и да си оправя фермата, защото някой е стъпкал. И да я обера. Така както казах, ще си подреждам честовете долу в честрума. Този честрум сега го направих. Не можах да снимам, защото екшена ми беше бъгнал. Фокс ме пита, кажи като снимаш. Хайде тук. Окей. Сега ще оберем фермите. И ще започнем да подреждаме. Мисля да не си правя къща, защото нещо не ме кефи, просто не искам. Да. И в този епизод ще се опитам да си... тук ще направя друга ферма за крави. И се опитам тези крави да са в тази ферма тук, която ще направя. Но се чуда как да ги... таковам тук. Сега тази ферма. Този фокс нещо не е добре. Следващия клип, епизод 4, се чуда какво да правя. Хора, давайте идеи в коментарите и кажете какво да направя, защото ми е малко скучно. Вече съм с диамантен сет, само наградника ми е на 30 левел. Ето го Protection 4, Unbreaking 3, Training 3. Само той е на 30 лева, всичко друго е на първи, втори, трети, не помня вече. Довършил съм си и това там, енчантинга, фермата. Някой ми пише в скайп. Извинете ме за малко. Така. Но ме дразнат хората, дет ми пращат някакви щибани сайтове и пише дай точка, пълса точка. Това е много скапано. Сега, следва да уверем картоф на това. Фермата с морковите. Но първо ще си нахраня кравите. Сега. Те са много за бога. Много. Ара бе. Сега... дали съм ги направил всичките? Ама гъбе! Ма не ме питай коя. Така. Сега... да.
Също така имам и ферма за Недървард. Лабораторията видяхте. Извинете, че кашлям, но мисля, че се разболявам. Тук има ли стъпка? Не. Да обираме тогава. Така както казах, пишете в коментарите идеи какво да построя. След малко ще посетим Фокс. Добре, нека ги изпечем тези картофи. Ама гъве, много картофи имам. Сега. Мисля първо да посетим Фокс и тогава ще подреждаме това. Честовете. Нека отидем към Фокс. Така. Сега в недра може малко да забива, но то ще се оправи. Само дано няма някой гаст. Трябва да си оправя шейдърс. Е така. Гъве, човек. Само ме пита, верно ли снимаш, верно ли снимаш? Снимам. Аз му писах, че ще снимам и той само ме пита, верно ли ще снимаш? Пътя беше гръмнат на няколко места, но ние ще му направим пътя по-широк. Ето тук също е гръмнат. Ето го гаста там. Дано не ме види. Да ме види, какво толкова. Омага. Так му ти. Имаш ли лък? Не. Изтресен. Направиха сървъра за 1.7.2 и нещата от инвентара изчезнаха, но всички неща останаха в честовете, включително и честовете. И се получи тук някакъв бъг. Вижте портала къде е. Сега ще ви покажем къщата на Фокс. То не е нещо. То не знам, сега ще видите. Така. Ето я къщата. Това е нещо като гараж. Малко е грозно. Съжалявам, Фокс, ама истина е. Това там има автоматичната ферма. Там има още една, две са. Тук имате една кокошка. Ама гъве. Я видим колко яйца е събрала. Омага 3 стака. Добре. Омага крипър. Мече ме шарпна стрик ног 2 фаер 2. Енчант на лунат. То как извънеш дойде до мене, бе? Това им е мината. Тук пак нещо подобно на ферма. XP фермата е там някъде. Мама ти иде в скелет. Добре, как е толкова точен? Дропна ми лък. Яко. Да, той ме надупчи с стрели, той ще ми изхаби сета. Така, сега ще ви покажа XP фермата им. И след това се пробирам да пренареждам честовете. Омага. Бати.
Омага, омага, омага. Извинете, че кашлям отново. Power 1, Breaking 2, Power 2. Взех 2, за да го направя здрав. И ще дигна левел после, за да го енчан. Но после, мисля това да е извън кадър. Не знам. Но ми се падне като миналия лък. Миналия лък ми беше Infinity 1, Flame 1 и Power 3. Омега май наистина се разболявам. А къде е Фокс? Той... его е. Там. Тук имаше зомби вилиджър. Щяхме да го правим на вилиджър. Но след 5 минути, като той направи полшънките, гледаме, то това било такова. Вместо зомби вилиджър се е таковало крипър. И да, вместо зомби вилиджър крипър има. Добре, каква е там мина? Добре, няма значение. Това ще го сложим тук така. И сега отиваме да пренареждаме честовете. Да, хора, спирам на пауза докато отиде и до скоро. Здравейте, YouTube, отново съм тук. Фейлнах малко в лавата. Но сега, фак, да не умра. Фак, бе, гаст! Омага. Добре, значи сега ще копаме тук така. Не, ще умра. Не! Не. Умрях. И да, хора, спирам на пауза. Докато си взема айтемите. Здравейте, YouTube. Сега отново съм тук. Надявам се да не умра. Фак. Но съм сакат. Сега допътуваме към холма ми. Мога да сръбиме носа. Омага, това там прилича на сърце. Вижте го зад мене, дето е. Ей го е там. Добре, няма значение. Така. Сега. Този път... Омага, то гаст по кой стреля, бе? Еми, няма значение. Сега в сървъра сме само ние двамата. Днес ще влизат още 3, поне така мисля. Който иде паса, омага. Добре, няма значение. Сега трябва да пренареждаме честове, Бартиган. Тук няколко пъти гаст изгаси портала, ето го и тук също. И се получиха, тук беше един портал, получи се втори, този изгасна, там този после се появи. Абе, няма какво говорим. Да взема 24 парашоли. Сега порозимаме кавълстоуна. Сега целият кавълстоун ще е в един чест, но мисля, че този чест няма да стигне, така че в 2 честа ще е кавълстоуна. Ето тук. Ако се чуете защо така ги реда, просто така ми е по-удобно. Но това е моси стоун. Надявам се честрума да ви хареса. Ако пък не ви хареса, няма значение. Сега. Опа. Така.
Извинете, че мълча, но просто няма какво да кажа. Пранкнаха ме вчера. Не ми се снимаше как го чиста. Но и аз ще ги пранкна. Утре може би. Не, Фокс, базикам се, няма ви пранквам. Но може и да ви пранкна. Не, няма. Да, няма ми стигне. Фък. Тогава тук пак ще слагаме. Ти троваш ли е? Ама гъ е. Ама гъ, изчезват блокове под него. И си мислиш, че аз го тролвам. Така. Сега следващото, което ще е Stonebricks. Добре. Тук няма. Тук също няма. Тук има. Така. И този кабел, този стоун, мисля да го направя. Ама гъде. Сега. И стак. Така. Ето тук. Да, ето тук ще започна. А тук, ето така. Какво става отвънка? Сега, другото, което е дърво. О, мъгъл е. О, звънат ми. Аз снимам, да знаеш. Снимам! Ало! Снимам, викам. Ми да, тъй. Не. О, мага, това не трябваше да го правя така. Не съм паузирал нищо. Да, това е Илан 12. Ето го, той джойна. Да, аз Кьоров ли съм, бе? Това ще е така. Не, всъщност. Така. Така, сега. Какво остана да пренесем още? Кажи ме, пич, как баннахме? Ай, беге, не ме разправям как сте баннали някой. Пранк е бан. Разбирате ли, седиш и го гледаш и човека си пранква. И после маха се, събира материал, пак идва и пак започва да пранква. Леле, картофите! Забрал съм да ги засадя. Честно, ям с един. Леле, добре, че го видях това. Иначе... тук бях забрал да изпека, таком картофите да ги сложа, да ги засея. Бях забравил и бях тръгнал да ги печа всичките. Аз да съберем пак 30 дела. Ама за какво? За какво звънча? Брат, ти само енчантваш, бе.
Какво да правя? Един, два, три. Сега съм копал. 4 картофа не ми стигат, няма значение. Ще дам. Не ми трябват. Ще чакам до меч. Ще взема ачивмента. Аз разбрах какъв е ачивмента. Да виж един удар на зомби или скелет или кой ще бъде. С меч. Аз такова с оня мечен брейкинг. 3 бонов Артрополис. Бонов Артрополис 4. Артрополис. Автрополис. Не знам как точно се чете. Те кричали как там. Аз ще я бонов Автириус, Артрополис и... Топа Автириус, абе ти. Да знам, някакви глупости. Как иде. Такива образ, бре. Файр 2, вчера убих един. Спайдър. Чет се протягам. Така. Сега. Играя баскетбол. Значи тук. Омага. Вече съм 10 лева. Вече не дързи. Така, тук мисля да е това. Това. Така. Също това. Също Много е. колко е мисъл. И те ще пак не трябва. Тей. Този санд. Трябва да взема от тук. Ако нямаш лук, иди да вземи. Аз вече съм си взел. Чистата се изпълна. Е пълна. След като приключи клипа... Леле, клипа 22 минути. Леле, брат, няма мога го кача. Еми да, хора, това беше от мен. Аз бях Overgaming BG. Аз съм имам 20. И Fox е лефтнал. Да. И да, хора, това беше от мен. И до скоро.